Оп, так, дай. Бак ще метала на Джако. Детето. Дали не е правил Джако и на по... Аз ще го оправя. Аз ще го оправя. Окей. Малена, не прищипите на някои дете ръцете! Милели къде е дете? Дай сгъза, Рокси, сгъза, мамо, сгъза. О, так, дай, Аз не се стигам. дай, Рокси. Како варима? Како вари ти? Дай. Дай, ангелица, дай. Дай, ангелица. Дай, Роксана, дай сега ти си. Медина нещо малко сдъхва. Дай на него, бако. Вари при него му. Играй. Рана, вари стъпи да ради. Малко с мъжа. Съблети се, на тая ризата гръзи. Значи, съблети се да видим цяло така играе. Айде, не ма кай да ставам тази да събличам, айде. Съблети тениската. Айде сега. Дето това бе се. Мадема, не му ги врата. Ано. Край.